Здравейте хора, вие слушате Киноклуб Пънч, The Movie Room. Днеска с Ани ще ви представим нашата гледна точка за киното. Аз съм Азер Гушев. Аз съм Ана Христова. Аз съм ученик от Семилян Станев. Аз от ПМГ. Аз съм на 16. И аз съм на 16, обаче съм 10 клас. Аз съм 9 клас. Така, добре. Да започнем първо с това. Днес ще си говорим за филми като цяло, за кино и това, което гледахме заедно скоро с Азер. Да. И да, скоро преди 1-2 седмици ходихме заедно да гледаме Майкъл, Да. филма за Майкъл Джексън. И доста ни хареса. Азер стана фен на Майкъл Джексън, Да. което е много... Почне да танцува Майкъл Джексън. Това е друга тема. Да продължим с това. Да. Главната тема. Какво ти направи впечатление в Майкъл Джексън филма? Той филма беше много хубав, много добре направен. Актьорската игра, топ беше, много ми хареса. Много добре с кастването. Продуцента, нещо, което много ме впечатли още преди това, знаех, че филма ще е добър. И продуцента е на филма, който е правил филма за Queen, Bohemian Rhapsody. Да. Аз трябва да гледам. Трябва, да, обещава си ми. И като цяло имаше много големи надежди и си ги опровърга. И чакаме сега, час 2. Да, на мен много ми хареса, че всъщност човек, ако ти играе Майкъл Джексън, е племенника му. Но всъщност, тебе да те питам. Този Джафар Джексън, Джафар, така, да. нали? Да. Той всъщност пее ли неговите песни или са сложили песните на Майкъл? Да, нали си говорихме, че той реално пее песните. Мисъл, нали слагат на някакви бек вокали на Майкъл, но реално той ги пее. За той си упражнява гласа и всичко. Той се е подготвил, доколкото че 2 години преди това, даже повече сигурно. Да. И стъпките и всичко, много, много яко. Даже беше на Мет Гала. На Мет Гала? Да, Джафар. Беше на Мет Гала и като цяло сега на 6. Да, на 6 май беше. И 6 май. Да. Беше облечен като него, много беше яко. Като него беше облечен? Защото той Майкъл си има, нали, някакви специфики на аутфитите и всичко, което носи. Да. И беше по същия начин, беше, нали, в чест сцена на него, понеже сега филма излезе и така. Добре, какво мислиш за това какво ще се случи във втората част? Какво ще наблегнат? Аз защото знам история. Ти не знаеш. Аз трябва да ти разкажа. Да. Защото реално, нали, вече втората част, доколкото предполагам и знам, че ще се разказва за живота на Майкъл, който вече става много по-публичен. И с драмите, понеже... Аз съм дали ти знаеш? Аз май не съм ти разказвала, защото аз много, много задълбочено се раздробих. И нали, те Майкъл го обвиняват много тежко, че реално той е педофил и се възползва от деца и всякакви такива неща. И затова според мен ще се разказва най-вече. Мисъл за всички обвинения, за живота му пред хората и публичния му живот. И вече как става бял, едва ли не. В кавички това бял. Точно питам. Интересно ми е как ще го направят да изглежда бял. С грим както правят всяки хора. Да изглеждат по различен начин. С грим ще го направят, но на мен много ми хареса, аз бях гледал някакво клипче как му правят носа на Джафар, за да изглежда все едно... носа? Да, защото видя, че носа се промени във филма. Нали помниш? Помниш филма? Да. Да. И така. Общо взето ще е много яко. Хареса ли ти операторството? Примерно. Във филма. Това трябва аз теб да питам. Ти си заинтересован към операторството. Добре. Питаш ме, аз отговарям. Хареса ми, защото сцените бяха много хубаво подбрани. Кажи за онази сцена, която ми спомена на мен. За сцена в началото на филма, мисля, че когато Майкъл лежеше на пода в тоалетната. Така. Без да спойваш. Много. Да, така, няма да спойвам. Защото... Да, защото... Така, внимаваш. Като лежеше на пода, камерата беше композирана така, че Майкъл да стои в долния десен или ляв ъгъл. Сега не помня, обаче така, нали, съм гледал, че създава такъв... Как беше там? Стесняване. Да, стесняване, да. Емоциите повече се показват по някакъв начин. Да. И това ми направи много голямо впечатление. И друго не знам как са направили тези жирафи там, обаче... Това е... Да, също, аз гледах, че ако не знаеш, хората... Лукасфилм са продуценти, мисля, че... Не знам. Лукасфилм май правят филма. Май. Не съм много наясна. С ефектите бяха месени Лукасфилм. Може. Аз не съм там. Аз съм повече като цяло. Да, по историята. По историята, да. Как ти кажеш, историята е най-важното нещо.
за теб. Да. Въпреки, че и другото е важно, но да, историята е Да. важна, да. Добре, а промени ли се гледната точка за Майкъл Джексън от филма и започне ли да слушаш Майкъл Джексън? Реално, аз го слушах и напреди, но най-базовите му песни. Сега вече повече задълбочавам. И също така, нали, чакай, че забих. Мисълта ми изтече. Кой ме питаше? Не си говорихме за... Да, дали ми се промени гледната точка. Аз знаех много малко за него, но сега много се разрухих най-вече след филма, защото аз дали ходих да го гледам и втори път. И втория път вече... Аз да го гледаш втори път. С баща ми, защото баща ми много искаше да го гледа. Ага. И който да го гледам втори път с баща ми. Да. И вече по-различно, защото се разрухих много за историята му като цяло и за всичко. И защото вкъщи, например, сме на различни мнения. Майка ми смята, че Майкъл нали, не му е фен, не го подкрепя и всяко такова. Аз се разрових и аз съм убедена, че Майкъл не е лош човек и мога да изкарам факти, ако трябва, но тук сме да говорим за кино, така че няма. Ще гледаш втория филм, когато излезе. То кога ще излезе? След доста време. След доста време. Не 2 години. Мисля, че в момента, не знам дали са го снимали, защото гледах някакви части от снимките, някакви Джафар бяха го снимали и изглеждаше побелял. В смисъл, направили са му грим. Ага, значи ще има, да. Да. Но не знам дали са свършили снимки или просто са в процес на снимки. Не съм наясно. Да. И така. Какво друго? Чакаме Одисеята. Да. Чакаме Одисеята. Одисеята трябва да гледаме, защото на мен много ме интересува. Той е Кристофър Нолан. Искам да му дам, не знам, Оскар. Сигурно, защото той е най-добър режисьор според мен. Не. Оскар тази година са за Project Hail Mary. Задължително. Да, за Project Hail Mary. Да, так му да захванем тази тема. Така, добре. Този филм, който аз накарах Азер да ходи. Да, и тя го гледа сигурно за 5 пъти. Не, 2 пъти съм гледала само. И беше много. Това ми е най-любимият филм, който е сега от новите. Вече ми е в топ 4 в Letterboxd. Ага, да. Да. Така, обаче, виж сега, има разлика между Project Hail Mary и Interstellar. Да, има. Със сигурност има. Кой е по-добрият филм и защо? И кой Зависи би си пуснал да гледаме. гледаш, когато си сама? Ако говорим за моите интереси, за това, което на мен повече ме харесва, със сигурност Project Hail Mary, защото е много по-чувствителен, много по-дълбока история. Реално, Interstellar също има много хубава история и всичко, но е малко по... Как да кажем? Тъмен. И е малко по-различно задълбочен. В смисъл, не толкова емоционално, ами по-скоро нали, да размишляваш. Много интересно е. В смисъл, много те хваща и наистина влизаш в някакви много дълбоки размисли. Докато Project Hail Mary е по-чувствително. Според мен, понеже ни показват реално приятелство между човек и извънземно. Да, на мен също много ми направи впечатление. Райан Гослинг ролята беше много добра. Като аз почнах да гледам и Blade Runner. Също и просто Райан Гослинг си има този чарм. Абсолютно. Той е актьор, който винаги може да разбереш, че е той. Дори да му сложат маска, пак ще разбереш, че е той. Да. И имаше адски много хумор във филма. Хумора беше много добър. Как се каже там работчето? Роки. Роки, да. Да, много ме скиф там. Това с палеца надолу, където беше. Да. Сега да не спомням, обаче. Не, няма да спомняш. Но да, филма е наистина заслужава. И даже режисьорите нямам търпение да им видя бъдещите проекти, защото режисьорите според мен много добре си свършили работата. Те са двама, те работят заедно. Аз бях ти обяснявала, че работят заедно. Да. И нямам търпение да видя следващите им проекти. Според мен има много потенциал в работата им. И така. И като цяло, Интерстелър е много... Това е много добър филм. Това е един от най-добрите филми изобщо като цяло, които са правени. Според мен плот-твиста беше много. Абсолютно, да. И има много дълбок смисъл, реално. И с едно пожелание по някакъв начин. Нали, че всичко е със значение, нали, и че реално нали, всичко е един вид кръговрат по някакъв начин. Нали, сега да не спомваме, но всички киноманяци трябва да са гледали Интерстелър. Почти всички. И да. Като цяло... повечето трябва да са го гледали. И да. Добре, според тебе, кои са филмите, които всеки човек трябва да е гледал? Няма такива филми. Всеки човек има различна гледна точка, различно това, което му харесва. Аз самата гледам всичко без хорор. Така. Ти знаеш защо. Аз знам. Не е моето. Но гледам всичко смисъл. Дет се вика, дори един някакво детско филмче може да намериш нещо много хубаво в него. В смисъл, нещо много дълбоко. И дори може да е по-добро от някои филми, където супер много ги хвалят. Така че, мисъл, много е... Добре, според тебе, защо най-гледаните филми са най-гледани? Гледна точка, примерно...
Приятели, що е най-гледан? Сега то не е филм обаче. Сериал. Да, приятели, най-гледан, защото най-много хора откриват себе си в него. Аз приятели също много харесвам. За мен това е сериал, където можеш да си го пуснеш винаги, като се чувстваш, дали да се чувстваш щастлив, дали се чувстваш тъжен. Винаги, когато имаш нужда от веселие или просто някаква приятелска обстановка и, например, искаш да си с приятели, обаче нямаш около теб в момента приятели или са някъде другаде и са заети. Това е сериала. Ти си го гледал? Или не си? Азере. Това е следващото нещо, което трябва да гледаш. Да. Задължително. В Letterboxd. Приятели е много важен сериал. Много е някакси ключов е. Мисля, че много от хората, които са го гледали, им помага по някакъв начин. Добре. Трябва да го гледам. Трябва. Обаче трябва да гледаш Sinners. Да, Sinners ще го гледам бащава, трябва да се съсредоточа, за да може да изгледам филма. И за да оценя представлението на Майкъл Би Джордан и актьорската му игра. Да, да не ти спълвам много. Значи, виж сега. Внимавай, много мразя спойлери. Така. Тук ще те от душа. Добре. Обаче филма накрая е леко плашещ. Добре, ти това това е леко. Добре, това ще го преживея. Не е край на света. Добре. Да се върнем обратно към Stranger Things. Да, Stranger Things. Кой ти е любимия сезон? Любимия ми сезон по-скоро между 2 и 3. Със сигурност двойката много ми харесва, чисто като вайп и като история много ми харесва, но третия ми е най-носталгичен, най-забавен, най-приятен. Той винаги най-лек е. От абсолютно всички е най-лек. Да. Добре, ама какво мислиш за четвъртия? Четвъртия, този за мен от всичките сезони, чисто като направа и като история, като всичко е най-добрия. Така. Да, много добра история, много добре. Хайпа беше жесток. Аз помня като излизаше, бях обсесната, просто бях това е носталгия деда история, смисъл просто е жестоко, нали? И Макс и Running Up the Hills и всичко това просто е... TikTok. Да, TikTok беше много силен. И помня като гледа как Еди умираше и просто края на света. Аз умрях заедно с него. Аз ревах толкова много за Еди. В смисъл, той ми беше новия любим герой и умря. Но те The First Brothers, те само тюпчат да убиват някакви... Не е вярно. Те не убиха между сега много хора, но като цяло... Да, между аз мислих, че Стив ще умре накрая, обаче... Да, но аз те са огледали. Но аз мисля, че това решение беше много добро и мисля, че те финала го направиха за хората, които са фенове на Stranger Things наистина и са много дълбоко фенове и са хора, които сериала е не просто, нали, хорора и специалните ефекти, ами е наистина нещо много дълбоко. И наистина се свързваш много с героите, с образите, защото то е точно за нърдове и за някакви фрикове. В смисъл, точно какви сме ние, хората, които обичат филми. И ако си свързан по този начин с сериала, ще разбереш финала и много ще ти харесва. Аз финала гледах го един път и не мисля, че в скоро време ще бъда готова за втори път. Просто не мога. Ми хареса церемонията накрая, дето Дъстин си казва нея. Да, това беше в чест на Еди. Цялото това нещо, да. Дори ти ревюто ми в Letterboxd чел ли си го? За Stranger Things? Не. Той е пиннато в моя профил. Трябва да отиш и да го прочетеш. Добре, ще ми обещаеш. За после. Точно така. Добре, нещо друго. Да. The Duffer Brothers, нали, пуснаха някакъв нов трейлър. Да, ще имат нов сериал, който изглежда много... Не знам какво беше. Момент. Сега ще го проверим. Но изглежда много интересно. Аз съм много хайпната. Според мен много препратки, имаше някакви препратки даже и към Stranger Things. Особено да, смисъл, те казаха, че ще имат някакъв нов сериал, който ще има нещо дори някакво много малко свързано с Stranger Things по някакъв начин. Каза се The Boros. Да. The Boros. И излиза на 21 май. 21 май. Тогава ще има рождение. Ами аз тогава няма да мога го изгледам със силно, защото ще съм в Амстердам, но както и да е. И... Да, за концерта на Хари Стайлс. Да. Ясно. Значи те пуснаха Stranger Things 5, после пуснаха анимационния сериал и сега пускат The Boros. Но виж, това не го приемай толкова. 6 месеца, там колко. Да. Те имаха даже един друг сериал, който не знам всъщност дали не бяха само продуценти или, който беше нещо свързан с... Момент, сега ще го видя. Имаха още един сериал, който беше пак свързан. Something very bad is going to happen. Мисля, че пак е техен по някакъв начин. Не знам режисьор ли са, какви са, не съм много сигурна, но да. Те казаха, че след Stranger Things искат проекти и да се занимават, имат много идеи. Те са доста добри. Аз съм чул някакви истории, те как са създали Stranger Things, нали? Да.
Написали са първите там 5 минути или какво беше? Да, просто... Аз съм чела, нали, за това как много хора са отписвали историята, изобщо не са приемали. Netflix, накрая, Netflix после се получил някакво финансиране от Netflix. Да. Да. Ами също нещо друго интересно е, че оригиналното заглавие на Stranger Things е Montauk, там свързано с града, където е имал някакви теории, като цяло имала история за цялото това нещо. И идеята бе много хубаво, че идеята е обявена, че е била финансирана от Netflix и Netflix са го направили. Добре, представи си, ако примерно някой друг беше спонсорирал това. Stranger Things. За мен Netflix нямаше да е това, което е днеска. Ако Stranger Things не беше на Netflix. Да, то май То го направи да гърми толкова. И също така, за спин-офа. Да, за спин-офа, да. Да. Ако сте чули, ще има спин-оф за Ненси Уилър. Някога трябва да излезе. Да. Не знам защо точно Ненси Уилър, но обаче аз детектив. Защото ще бъде детектив. Добре. Заради това. Но има някаква история, която могат да направят. Също нещо друго интересно, което те няма го направят със сигурност на спин-оф, но театъра First Shadow, Stranger Things First Shadow, гледал ли си? Къде мога го гледам? Не можеш никъде. Аз не можах да го намеря. Къде ли не съм го търсила, няма го. Но съм чела супер много синопсиси и горе-долу знам какво се е случвало, какво представлява, но бих дала всичко. И най-много ме за това, че когато са го били пуснали, но аз просто не знаех, аз бях в Лондон тогава. Сериозно? Да, бях в Лондон. Те го излъчват в Лондон, нали? Сега вече още не знам дали в Лондон, но със сигурност на Бродуей в Ню Йорк го излъчват. И аз, когато те са го били пуснали, аз съм била в Лондон, но аз не съм разбрала, защото не знам, нещо съм била на друг свят явно. И да, общо дето Фършадо много заслужава, имаше много ключова история с петия сезон. И знам за още един там сиквел, който ще правят, който ще е свързан с като един вид малко пари история за това, за онзи камък, който заразява реално Хенри да стане векна и нали, цялата продължителна история. Но да, ще е нещо интересно, но нямаме много информация, но ще видим. Друго, иначе героите, кои са ти любимите герои? Да, са ми любимите герои, може би на първо място. Стив, защо? Така, първо, не знам как е на български, обаче е the character arc. Арката на героя. Да, арката на героя. Да, така, арката реално на героя. как? Значи, да. Стив, нали, първоначално е някакво буле. Обаче после се превръща в мама Стив. Мама Стив. Да. Това е добро. Да, защото много ме кефи. Six Nuggets. Тихо? Six Nuggets. Да, и тази препратка дам, да беше сезон 4, където беше казал на Ненси с... Да, ти точно за това говориш. Да, за какво говоря? Да. Да, на тебе кой ти е любим герой? На мене, това е много трудно. Аз мисля, че беше казал, да. Мисля, че е Дъстин или Елеван, също аз Елеван. Но аз най-вече харесвам Мили Боби Браун като актриса, което, нали, допринася доста за това. Но да. Иначе Дъстин много харесвам, защото даже на мен беше много тежко, защото те много промениха петия сезон, той беше много мрачен, а той винаги е бил позитивният герой, който каквото да се случваше, винаги намираш нещо позитивно, нещо хубаво. Да, точно. И просто... Това е магията в да, и той е пълен нърд и аз го обожавам заради това. Мисля, той е жесток нърд. Това е най-якото. Да, то много хубаво си направили работа. Има много добри герои с много различни... Мисля, всеки герой е много различен и може да намериш нещо от себе си в почти всеки, според мен, може да намериш нещо. Да. И да, много, много добре. И много добре го завършиха, както казахме напреди. Смисъл, за мен финала е топ. Да, аз трябва да го изгледам пак, нищо не спомням, обаче... Аз помня само чувствата, които преживях, докато го гледах. Просто аз... Да, аз го изгледах. Аз гледах точно веднага като Ерни. Това беше 31 декември. Нали? Да. Тъкмо фойерверките бяха такова. Аз чакам Stranger Things. И да, голям рейв. Аз после, след като помня, че едвам заспах, толкова го мислех. Малко. Ама ти го изгледа, не си спала? Или си... Не, изгледах си го и си легнах после. Да. Но... Как така? Изгледа целият сезон и после заспав 10 часа? Изгледах епизода, който излезе на 31-ви, срещу първи. То беше само един епизод. То беше само финал, или? Зире, как ще наречеш фен на Stranger Things и няма да го знаеш, ще те бия. Как да го знам сега?
Да, нали бяха 3 волюма. Така. Първия, който беше ноември месец, там на Thanksgiving, втория на Коледа, Крисмас и третия на Нова година. Третия беше един епизод, така е. Да, финалният епизод. Ага. Да, точно така и го изгледах него и така. Много чувства, много емоции, защото аз даже мисля, че на теб съм ти разказвала, че Stranger Things, реално за мен това е началото на моята обсесия с кино и с филми, и като цяло да се интересувам. И да, в смисъл Stranger Things запали това в мен. Помня, когато молих мама да ми купи Netflix, за да може да гледам Stranger Things, защото помня, че някакви сайтове намирах само първия сезон и втория половината и бях много изнервена, исках да гледам целия. И мама ми купи Netflix и да, едва ме разбирах нещо, защото английския ми тогава куцаше, но важното е, че го изгледах. И да. Какво ще кажеш за смъртта на Еди на четвърти сезон? Защо го направиха? Според мен това е много логично, но аз тогава, когато го гледах за първи път, защото не се и досетих, че могат да го убият, но реално, вече след много време, след като е минало, изключително логично беше, но той беше сезонен герой. Много важен, много, нали, обръща си... Арката му беше типична за герой, който ще умре на края на сезона и ще се предаде. Още с това, с бягането, как той бяга и не поема отговорност за действията си и всичко беше много... Да, те го изиграха много добре. Да, много ключово беше. Даже аз честно казвам си мислех, че този сезон има шанс да убият Дъстин, точно заради това, че убиха Еди и ще направят някакъв тип арка заради това и видяхме Дъстин как, нали, мисля, той едва не се депресира и е супер нервен и сърдит на целия свят и мислех, че ще го убият, но се радвам, че не го. Да, той имаше много спекулации в интернет, че нали, кой... Но мисля, че това, че не убиха никой, а само Елеван, беше... Това ще говорим сега за него. Като цяло, мисля, че беше много добро решение. А пък за Елеван, това е... кажи ти първо мнението, сега ще коментирам. Добре, аз мисля, че щом са го оставили отворен край. Не знам, те казаха, нали, че спират с Stranger Things. Обаче... Приключи, това е. Обаче трябва да разберем какво се случва с нея. Не, виж сега, не. Това ще го обясня много просто. Това е направено точно заради... За мен тя умря. За мен мисля, че всички трябва да знаем, че тя умря, но те нарочно го направиха, за да може да вярваш, че не е умряла. И аз може да знам, че е умряла, но пък вярвам, че е жива. Нещо Василевски. Моля се, не. Не говорим за кино. Не е история. Не е история. История, литература не. Добре. И всяка такива работи не. Духом живее. Но не. В смисъл, това е, че те нарочно го направиха, най-вече за да може да ни дадат една частица, може би, да може да вярваме и да имаме приятни спомени за нея и все едно да си представяме, че тя все пак е имала живот и има бъдеще. Защото, например, аз много обичам в TikTok сега, особено след финала, Headcanons, което е като... Кое? Headcanons. Не знам дали знаеш кое е това. Това е като все едно хората си измислят някакъв вид бъдеще на героите и е много яко. Да. И хората си измислят всяко бъдеще, как тя е с майки, всичко е перфектно, за да може някакси да не го продоляваме толкова зле. Но тя си умря. Мисля, че това е напълно ясно. Няма как. Нещата не се връзват. Особено с Кали. Кали умря на момента. Няма как тя да е помогнала Ел да се скрие. Да, вярно, че на мен много ме скифи как я върнаха също. Което беше много изненадващо. Аз го очаквах между другото, защото беше се е появила в 8. Аз мисля, че някой го беше казал като теория, тя е много гръмна и аз не бях толкова вау, нали? Мисъл, очаквах го. Мислех, че наистина ще стане и стана. Да. Но аз спомнях само като гледах първите 4 епизода, защото аз ги гледах веднага като излязоха. Даже си бях пуснала ден от училище, за да ги гледам, защото съм толкова луда. Да. Така. Толкова не съм наред с главата. И помня, като ги гледах, и аз бях като на наркотици. След всеки епизод бях толкова превъзбудена. В смисъл, не може да си представя, ако виждам, беше жестоко. Даже аз имах клипчета, как се записвах си, какво ми е мнението по въпроса, така. Имам и реакции на трейлери. Просто, да, много... Имаш реакции на трейлери? Имам реакция на втория трейлер на Stranger Things, за втория волюм. Реакция, как го гледам за първи път, имам снимана. Малко съм кукла, ама да. После трябва да го покажеш. Не, няма да ти го покажа. Защо? Не, никакъв шанс. Добре, ще го оставим после. И така, мисля, че финала беше добре и Елеван не е жива. Да, това мисля, че е правилното решение. За сега. Наистина, смисъл беше
тя трябваше да по някакъв начин да умре. Мисля, колкото и да не го искаме. Това е най-странното. Аз винаги сякаш съм знаела, че тя ще умре. И аз мисля, че всички бяхме наясно, че тя ще умре. Но аз се подготвях психически за другите, че ще умрат. И изобщо не се подготвих психически, че тя ще умре. И направо ми беше... Аз го знаех, обаче ми беше много жесток удар. Много жестоко. Много. Аз буквално не можех да гледам това The Making of Stranger Things 5, което е такова, нали, как са правили сезона. Не може да го гледам. 3 месеца след това, точно след това го изгледах, защото аз просто не можех да го гледам. Не исках да свършва. Не исках. Аз имам твърде силна чувствителна и дълбока връзка с Stranger Things. И разбрали как се е случил процеса? Много е масивно, жестоко масивно нещо това. Аз спомня, като гледах този 4-ти епизод The Sorcerer, в, нали, 5-тия сезон. Тук дето Уил беше. Първия волюм свършва с него, да, когато Уил, нали, получава сили се едно. Да. И този епизод, как са го снимали, как са го заснимали, това е просто велико е. Те са имали някакви много жестоки репетиции, то е супер масивно, то е изключително измислено, то е като хореография, буквално като хореография. Много и жестоки, нали, като дизайни на, то било на, нали, дрехи, това също са много важни неща, на сета, на като цяло там за Upside Down, всички тези неща. Много е яко, наистина. То колко ли пари са се много, мисля, че това е най-скъпия сериал правен изобщо. Мисля, нещо от сорта, да не кажа. Но мисля, че един епизод струва милиони. Даже, сега ще кажем колко точно. Но да, мисля, че епизодите са много са скъпи, със сигурност. Бях гледала някакви цени, но да. Не се заслужава. 4-ти сезон е 2022, да. А 5-ти 2025. 6. Добре аз. Добре. Значи 3 години те го правят това. Снимачният процес беше 1 година цяла. Той започна януари и свърши... година снимат. Сериозно, аз съм чул, че снимат сериали по 2 месеца. Максимум. Да, значи точно така, както казах, между другото за епизодите, един епизод струва около 50-60 милиона на Stranger Things 5. Мисля, това е масивно. Така де, но този сезон на Stranger Things го снимаха януари. Аз помня на 18-19 януари излиза някъде новината, че почват снимки и на нас те ни казаха да, но по принцип за шоу по принцип от 5 до 9 там дена за епизод или като цяло. По принцип сериалите по-кратко се снимат някои, за не са чак толкова големи процеси, особено ако е някой не толкова сложен, но Stranger Things 1 година процес на снимки. В смисъл това е, помня, че новината, че са свършили снимките, излезе декември месец, защото аз помня, тогава беше... Да, ти го помня. Първия път, когато ме хитна, че реално ще свършва, аз тогава помня само на нова шнап, като излезе поста и просто жесток рев, защото ще свършва просто... Нали имаше една снимка, къде черно... Да, точно така. Но реално мисля, че са свършили края на ноември, началото на декември. Нещо такова, пък те го казаха малко по-късно. Но много сложни снимки. И те са обработвали 1 година. Да, то супер много неща има на дето обработка. Много неща не са истински, как се казва. CGI и всякакви такива работи, но... Да. Какво мислиш за... Нали, не помня кой епизод беше, обаче когато бяха на... Как се каже? Нали имаше Upside Down и другото... Как беше? Горното където беше? Да, Абис. Да, Абис. Мисъл, имаме нашата страна, която е, нали... Да, си не го разбрах много. The right side up се едно. Да. Upside down и downside up. И Абис. Да, Абис. Не знам как точно. Да, Абис, да. И реално той е, нали, те го обясниха, то е много яко физично направено. Да, аз... Много жестоко. Имаше една сцена с кола там. Човек, аз помня след тези 3 епизода, които са в втория волюм, аз не знаех на кой сте снимали. Малко ми беше не съществувах, много ми беше странно. Бях някакъв самолетен режим, поне 3 дена след това. Да, се много бях в равния свят. Да, много беше странно. Смисъл, той целият волюм 2 като цяло, нали, много бърз, нали, много неща станаха като цяло. Да. Но да, много добре. Сезон 5 много добре, но според мен на никой не би бил най-любимия, защото просто беше края на историята и някакси беше много информация на едно. И то не е лошо, но със сигурност те натоварва по някакъв начин. А ние всъщност разбрахме ли защо времето е справо точно когато са взели Уил?
И, значи, той апсайдауна реално се създава, нали, когато Елевън направи връзката с Демогоргона и го докосва и реално тогава се създава апсайдаун. И то това е. В смисъл, то е точно връзката между... Нали, те го показаха, не знам, той е като фуния, като черна дъбка, ама не точно. Те това излизаш в него и така. Да, бе много яко физично е направено. Потом се май в Project Hail Mary или в Interstellar. Нещо подобно имаш там. В Интерстелър имаше нещо далечно подобно, но то е... Мисъл... То не е точно такова. Не е същото. Но там има някакъв такъв подобен похват, може да се кажем. Да, но в Project Hail Mary не. Project Hail Mary. Ние не говорим достатъчно за това. Трябва да се върнем към тази тема. Да, само искам да споделя мнението в това. Беше края на някой епизод, не помня кой беше, обаче, нали, когато бяха всичките на Биса. Да, така, това беше... Предпоследния епизод май беше. И когато Стив падна... Не, това е била последния. Да, последния епизод. Предпоследния епизод, когато Стив падна, изведнъж всичко спря. И аз си викам, маля, този човек е умрял. Пък аз изобщо... Всеки очакваше да умре Стив, обаче изведнъж и само като Джонатан го хвана, нали? Сега си го спомня. Като Джонатан го хвана, беше. Да. И там, когато Джонатан също предлагаше на Ненси. Обаче тя май не му приели. Не. Тя ще не му прие. Защото тяхната връзка е малко, нали, според обстоятелствата. Смисъл, то е много интересно там, но не знам, трябва... Не го разглеждаха толкова. Това е нещо, което те самите казаха дори, че наистина Netflix не им е отпуснал достатъчно време да доразкажат историята с пълни подробности. Има много малки подробности, които просто пропадат в цялата история. Да, те си просто защото няма време с което да се разкаже. Netflix не им е дал. Даже аз, доколкото знам, има някакъв футич на особено Volume 2, който просто не е стигнал до екрана, просто защото Netflix са казали много е дълго. Но нищо да е, смисъл, това е. Последния епизод колко беше? 2 часа? Той си беше като филм. Мисъл, той си беше. Те го даже в Америка го даваха в кината. Тук, разбира се, не, защото... Нали, защо пък да го дават, нали, в България? Да. Но в кината в Америка го даваха. Беше много яко. Като гледах, нали, как са го гледали хората. На голям екран. Да. Но и аз искам да гледам на голям екран, защото ще бъде много хубаво. На мен някой ми е голяма мечта, ако стана богатачка, имам пари да си направя мое кино, което да се пускат филми, ама не които само изгледат, ами такива, които са класики, някакви много готини, да ходят хората да гледат и да е някакво супер... Avengers. Да, и да е някакво супер колси и да се правят маратони и да има... И да си носиш отделца и да си лягаш, да ти е приятно и да си чил. Ще намерихме, че какво ще правиш. Това ще е много яко. Ма трябва пари за това. Намерихме ти цел. Но е много яко. Аз много мечтая. Но никога няма ми се случи да гледам всичките Хари Потър на голям екран в киното. Много ми е мечта. Но няма стане. Защото просто извън времето си. И